Какво става, хора? Радвам се отново да видя тук те в каналчето ми. Знаете как е в това видео. Постречен много лайкче, много добре. И те в днескашната тема на това видео ще бъде относно карантината, брат, която трябваше да започне от вчера или 27, да я знам. Но това, което забелязах днеска е, и просто като го забелязах, си казах чай, сега няма как да стане той нещо без да направя видео за той. И става въпрос за следното, брат, забелязах много хора, нали, всъщност първо ще кажа, нали, моето преживяване навънка, нали, като ходя до магазинчето, примерно, или нещо такова, нали, излизам си, без маска, без нищо, всички магазини си работят, нали, примерно, може са затворили мола, ама, нали, както и де, примерно всеки магазин си работи, даже някакви малки магазинчета и т.н. Влизам вътре, няма маска, няма нищо, никой не ми се кара такова, нали, не ми се кара. И я знам, хора се щъкат навънка, няма никакви проблеми, въпреки че и бахте студент, ама да е. И той, което забелязвам е, че няма карантина. Карантина. И той, което виждам в инстаграма си, в Фейсбук, в социалната си медиа, е как някакви хора нали са кефят, че са под карантина и някакво флексват, че са под карантина, брат. Буквално, ма брат, тук съм в домашния си фитнес, home workout, брат, някакви работи. И примерно, друго, което видях е, нали, примерно някакви работи, тук малко се повтарям, друго, което видях е, нали, примерно хора готвят от вкъщи и нали тук идва нещото в мозъка, брат, реш. Готвиш се от вкъщи, тренираш се от вкъщи, правиш си нещо от вкъщи си, което си го правил те или иначе. Обаче сега е от карантина. Как тъй, нали, преди си тренирал вкъщи, преди тук там е изправил тренировки вкъщи, нали? И не си се качвал снимка, нали, че си под карантина, че си тренирал, обаче сега тренираш вкъщи, готвиш си вкъщи, ядеш си вкъщи и изведнъж сега хоум ресторант, ресторанта ми вкъщи, фитнеса ми вкъщи, защото съм под карантина. А не, защото ето е нормално. И нали сега един вид, то е обратна психология, обратна на накарат да се мислим, че сме в карантина, без дори да сме в карантина, без дори да съществува никакъв вирус, брат. Виж, аз съм беден за ти, защото всичките мръсни овце сега много бързо ще влязат в той нещо, брат. Виж, и аз съм тук да спра той нещо, поне нали, защото сега те иначе ще се под карантина, брат. И те иначе ще влезете в YouTube и те иначе може да стигнете до този видео. Те, че да, исках да обясня за това. Друг нещо, което исках да кажа за карантината е, че това, което представлява за мозъка тази карантина, за съзнанието ви е кутийка, брат. Да се представиш си в кутийка в карантина. Да се представиш си в някаква рамка. Да се блокираш под някаква форма, брат. Да се блокираш съществото под някаква форма. А не да се развиваш и да и постоянно да ставаш по-широк с вътрешния си свят, да изпитваш нови неща. Като изпитваш нови неща, по този начин духът ти преживява нови неща и нови преживявания, нови експириенси и чрез този начин ти ставаш по-мъдър и като дух, и нали, като човек, и по същия начин, по този начин ще знаеш как да кореспондираш с живота си по-добре, в какви ситуации да се поставяш по по-добър начин и така нататък, реш, и в следващия си живот да се природиш евентуално в много по-добро тяло, в много по-добра позиция, не да си в някакви странни семейства, с някакви странни ситуации, без пари, и се чуеш къде вземеш пари и т.н. Сега е много дип. И пък тъпчеш с месо, брат, другия си живот се прераждаш прасера, що е, тако се. Даже не е задължително да е месо, може да се тъпчеш като прасе. И по този начин може да се върнеш обратно в тялото на прасера, или в миналия си живот си бил прасе
И сега, примерно, знаеш хора, които като ги гледаш как ядат, че напомнят на прасе, брат. И това е нещото, енергийният подпис, който всъщност носи прасето, разбираш. И затова може да ти напомня, че е прасе. Разбираш, за който си говоря. И по същия начин с всякакви видове животните нататък. Защото мое примерно да видиш някаква 100% си виждал някакво момиче, примерно си бяга такой, заживиш тази като някаква сърничка, братка, да видиш. И да, аз просто сега се творя някаква работа. Ама не си, не, просто е те. Те, че надявам се този видео да е довело съзнанието ви до някаква нова гледна точка, до някакви нови възгледи за нещата. И ще приключа тук така. Този път е вертикално и обаче това няма никакво значение. И да, ще приключа това видео тук. Благодаря ви, че гледахте това видео. Благодаря ви, че стигнахте до края. Пак само поставяйте едно лайкче, ще купим се, който искате правите. Ще се видим другото видео. Пък до тогава. Адиос!